Здравейте! Сега ще ви покажем Майнкрафт. Тук виждате змии и ето тези, които почват да ви нападат. Митко пуснаха, че отрова не забелязали. О, дали ще ме убият сега? Тази отрова. О, медузи. Излезе да си поемеш въздух. Готово. О, вече нямам отрова. И трябва да радваш. Да. Вау, виж. Така ще ще видим. Малко ще поживем в нея, докато не намерим съответните материали. Не, ние би може да ти пусни. Видях Дини! Обърни на та. Да, виждаш ли ти Дини? Да, чакай. Може да ги вземем. Само се и това. Да видим. Кирка? Да. Не трябва ли да вземеш малко камък? Уха, щурец. О, Дини, браво. Добре, че ги видя. Само се пази от онези пак да не ти пуснат от работа. Да, тук има някаква баблетка. Щурец. Да, не съм се ще живея тук, обаче май няма да има легла вътре. Нали може да събираме вълна. Уха, имаш супичка. Чи, такова не. Пази се от тези. Девя отрова. Ай! Ми пусна отрова, това е гаси тъпото. Ето е вратата. Уха, виж, тук има някаква фермичка. Чай, че са бъгна малко. Това е много гадно. Уха, имаш печка, обаче врата нямаш. Трябва да събираш малко дърво. Да. Нямам ли брадва, ето я. Брадва ли имаш? Да, сега ще нацепя малко дърва. Добре. Уха, тук има и други играчи. Не ги биеш, защото и те ще започнат да те бият. Знам, ето тук има малко реколта. Че няма да барам. Да, не. Боже! Не, честно, сега ще го прибия. Сега го прибих вече. Ядоса вече, бе. Ядоса, бе. Мали. Доволен ли си, сега ще умреш? О май гад. О май гад. О, хил. Ай, край. Мъртъв съм. О, най-сетне. Май, защо само тебе нападат? Шет. Не, честно, друг си не нападат. Сега вече се измъкнах. Така мисля. Бягай от си малко дървета. Ето го. Че ме изследи. Баси. А сега го видим дали ще ме проследи. Сега ще тя нацепя малко дърва. Вой! Той плува! И плува ми! Ай, край! Ай, стига, бе. Къде те пусна? Във водата. Пак съм близо до това. Хайде сега. Ти наш брадва. Отиди на същото си място, където си умря и може да ти ги върне. Те са там, баче, аз не знае. От другата страна. Те защо се нападат само тебе? Я ги знам. Или той се справи, май и този ще проследи. Трябва да направим много безкрайни неща. Ето ти ги. О, нещата ми е... Ето ти ги, приятелчето. Много гадно. Трябва да сложа бронята си. Трябва да се кача някъде на високо. Ей там, ако живея де. Маче няма, отново умря. Приятели, скоро няма са нищо. За малко може да спрем епизода. Докато се вземеш всичко. Ето няма. Стига е! Те само му убиват тук, това е много гадно. Кой е там? Някакъв си гущер майче беше се... Гущер! Гущери! Макам се от тук,
Та Така, приятели, ще... Мале, то не мога да тръгне на никъде. Всичко тук е... Едно само. Така, приятели, ще спрем на пауза, докато открием някоя друга къща, ако живеем. Здравейте, хора, върнахме се след кратка пауза. Тя, ще много направи така гадно. Сега не се измъкна. Ето. Можеш, айде събери си малко дърво. Да, те всички дървета са много странни, гледай. Уха, има овца, бързо обия да си вземеш вълна. Къде? На някъде на... Да, то тук... Да, Ето и овцата. хората видяха как ма... Уха, виж агне. Да. Сега ще отрепя овцата да ми даде малко вълна за леко. Може, само да чекая, мога с всякаква вълна, само... Ако почна с бяла, значи само мога само с бяла. Да. Ами тук, овца. Няма Тук да белите са... защити. Дай ми само една. Това мазна овца. Давай. Това беше червей. Сива. Ето става вечер. Вой мечки! Сега че съм мъртъв. Нали? Да, аре, защо? Събери малко дърво, преди да умреш, ако обичаш. Добре. Самотната фиданка. Те ли ще го кръстиш? Да. Самотната фиданка. Да, но само не ме пребият. Войни да убиват. Не ги удай, да може и те да не те ударят. Ще ударят ли то? Да, там на дърво трябва да ги заобиколя. Не бойся, нищо няма да си направят, освен ако ти не направиш. Шет, тук има много дърво. Овца! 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 Овца, трябва ми вълна. Сега ще тръгне да бяга. О май гад, качи се на дървото. Ще спасиш на дървото, качи се... че са две! Тревълна. Освен ако тази не ти даде две. Да. Чакай, Тя дойде при тебе, май те обича. Иска да я отрепиш. Ето. Ето. Едно вълна. Имам две. Добре, ти знае, че имаш две. Не едно. Да. Бързо има и прасета. То ми трябваше това точно. Мале, от колко ниско паднах, това е много бъгното. Бързо бяга това. Май да си се объгнал. Давай, предишната. Стига да ни намериш лъвове. Тогава става по-гасно. Давай. Тази котка. Само да не те проследи, ако е котка да е. Гладен си, върти се като въртоглаво. Аре! Прасе наго, ела тук е прасе. Дай ми две. Сега ще изям едната. Съм много. Дай ти три, бе, що ме лъжиш? Не, аз мислих, че са две. Кой искаш сега? Сега отивам да убия. Уби овцата с вълна. С нейната си вълничка. Малко кипачи. Имаш кукушка. Що даре кукашката, бе? Аз пак не съм я удрял. Ударя, за да убиеш овцата. Сега ти си режисьор. Тихо. Аз играя. В следващия епизод аз ще играя. Да, не е честно. Да. Накрая третата вълна. Сега трябва някъде... Ето, имаше четвърта. И свинска бържола. Май! Шет! Манафък. Шета мадафък, къде съм, бе? На някакво си самотно островче. И пак на същото. Шета мадафък. Да пусна ли за кратка пауза? Този път ги няма. Тръгнаха да те търсят и се изгубиха горкичките. Доволен ли си? Да, преспя. Трябва ти и храна, обаче че няма. Трябва ми и дърво. Сега да ще намериш храна. Не знам, после ще тръгна на пътешествие. Само ми трябва една врата. Цяла нощ. Накъде къщата? Ето я, сега да правя вратата. Имаш кокошка. Виж мъртъвците. Давай ти покажи ги. Давай, гледайте сега. Това са мъртъвци. Не ги удрай. Нищо има ли? Не. Я взим.
Я Трябва да има. тук не. Аре, те си няма да служат нищо яко. И явно, че не. Не, това го гледа, я да видим този малки. О май гад, за какво са ги сложили толкова О, много? има поне кутия. Опа. О, Дай да ти доста. покажа просто как. Не бе, аз ги взех вече. Добре, направи си пръчки. Чакай първо да направя една врата, да се затворя. Окей. Да, просто ще го взема той. Ето Айде. сега ще е моята стая. Докато не намеря нещо яко. Сега. Добре, дай малко. Сега има малко кратка пауза. Зомбицата, значи сега съм в тази къща, сега ще си правя оръжие. Не трябва ли да си направиш и кирка? Абе, после ще си О, правя. да, не че трябва. О, да, трябва. Но ми трябва повече брадва, трябва ми кирка, брадва. Сега ще си направя първо брадва, че за кирката не знам. За кирката задължително, че трябва да може камък да копаеш след камъка, да си направиш камена кирка и така да копаеш, да намериш сигурно диаманти, Да, ма, злато, сега с- желязо. Сега с кирката ще щупя и това и ще си го взема. Не бе, чупи се с брадва, защото все пак е дързано. Ама аз пак ще си го взема. Ще щупя и това. Ако ти се сърдят. Да ми се съдят. То това не се щупи, бе, гаси. Сега ще се опитам с ръка. С ръка се чупи. Вземи брадва. Да, ще се взема брадва. И гаси! Това е бронирано. Чакай, аз ще се опитам да се направя. Обаче дали ще ми стигнат материалите? Какво ще се направи? Не, няма да ми стигнат. Какво ще се опиташ да си правиш? Не, няма да ми стигнат. Саркофаг. Уха, убита е какашка. Какво ще ядеш? О, виж, тук. Сега ще видя тавана, дали ще се вие отгоре. Карай, ще го разбия. Защо е? Трябва ми материал! Поне ще се сържат. Да се съдят, но си ми е 5. Че не знаеш какво значи си ми е 5? Там. Какво означава? Ти си номер 5. Аз пък. Тук трябва да биш кокошката, защото иначе ще умреш от глад. Аз пък. Наистина ще умреш от глад. На мен ми се е случвало и викам, някой с лък ли ма стреля? Какво става? Вой!